Това е хора, 9 часа сутринта, не да се спи. Днеска ще прави нещо много интересно. Ще ходим в София да вземем Петко. Днеска сме с сервето, защото хуй дая няма зимни дни. И ще ходим... Опа, газ. Тяме към София да вземем Петко, защото се прибира от Холандия за празниците. И се надявам да се получи добър влог. И сега бая време не съм карал по-голяма кола, но ми е дългичка и някак да не е толкова. Но бащата се е направил много удобна тази кола. Цяло се очух, че ми я даде да ходя до София с нея. Явно вече ми е имала повече добре, мерси тате. И да, сега направо тръгвам, защото закъснявам за работа. И сигурно ще снимам чак след работа, така че дръп. Ундите. Луда бумърска Хонда, брат. Това съм, докато сняваме вече с 20 минути. Продължаваме. By the way, е спазал отново раздвижение и е като чисто нов бате-бате. Прибрах тръната. По-рано, нали? Малко хъсъл, working hard and smart. И не мога да се оправя, да нямам. И ще ходя май да забирам Маркоса, защото неговата кола претърпя инцидент, как му видите е ей сега. Сега много кофти ПТП. Ето пак. Кофти. Еми. Вижте сега, ако тази година децата ви нямат подаръци за Коледа, брат, това защото Рудов катастрофира като цяло, така че дядо Коледа няма мога да види. Сега Маркоса ще събира за кола. Не, ще се бирам, какво да правя. Ще седем да караш с пейса. Брат, буря на фара, че от помощ, 150 лева до Стамбулийски, да им еба майка. Ама аз мислих, че ще е повече, байхуе. Мислих, че ще е много повече. Малин, дай в колата. Дай в колата. Те тия ще навият, надявам се. Чай си имаме с отворена врата. Мигач, йок, тук е леко камника. Това мога да се изправи. Не, като цяло мога да не кой знае какво е. Щом пали? Това че пали, пали брат, ама не хиляда, си го ни мърда от ремонта. Даже отгоре. Може да е повече. Да. В момента е колко е часа е? 5.37. Супер, ай влезайте в кота. Минус 150. А видяхте какво състояние на Маркос в кота. Няма да я допълвих, май ще трябва да го забирам. Гъста е починен червено на това церде. И нямаше... не си ще бъдам, това нямаше газ. Да, но в края на града да има към фамилист, защото имам, че не знам какво ще правим. Цяло, да, аз забрах да се взема от моите кола стойчетата, да държа смисъл и така камерата. И мога чуете малко шум, ама какво правим. Сега бащата е с нея, не мога да взема, така че сега ще хапна, ще се оправя и звъним на Наркоса, брат. Буквално, оправих се, наядох се. Наркоса ми е писал, нали, че трябва да го взема. Но Петко писа в групата, че полета отново има закъснение и ще пристигне в 10 часа 11 минути. Чакаме. Не знам колко се виждам. Сега тръгвам да взема Наркоса. Решиха Марио Тенчев и Ицо и те да идват. Ще е забавно, ще се видим с Семца и Кирк, защото Петко ще приключи много късно. В смисъл ще полетиш му да е много късно и така. Сега тръгвам за Наркоса. Кой някой може ли да ми каже какво е това нещо? Някой да ми каже какво е? Какво е? Някой, брат. Ти го е! То минава между двете платна, бе, байкови. Вижте какъв малък номер има, едва се вижда, бе. Вижте го е, вижте го е. Бах ти наглея, пичо е, майна. Ти не караш мотора, бе. То аз не знам какво караш, кое е това, това кола ли е, гледай, гледай. Той е с гума от тротинетка, бе, майна. Гледайте го сега от средица. Това
Тенчо пак е в клипа. Този клип ще има гледа. А ви с Мерцедеса? Вадите патроните, заяви тази работа. Викам, че ти го гавра, сега с пежарка, колко е бален, ама. Сега той мен ще гавра. Така, тръгваме към София. Тръгваме за Кирков, май няма остане време, ама не жи зре. Мат. Теба по кука да те е в мръсен доме. Махни са от тука, бе. Махни са, бе, мамичката ти. Бълко гаден. Не дей гомята. Мама ти дей, бе. Спрях ей там. Между два часа ни мута, ама ни им преча на гаражите, така че надявам се не се оплачат, защото иначе имаш някъде знак за вдигане, мисля, че е точно е там. Да, знам колко се вижда, чакаме Кирков пред и Цито се чуди къде да паркира. Тук падна една огромна буца сняг. Шибания ползи как не е валял сняг, ме чувствам като някакво малко. Брат, кръза снега е. Да те разсипа брат от сняга. Кръза снега е. Кръза снега и сега снега малко да отред тебе, а? Курза снега, брат. Значи зарад тебе в момента става ебати траскавицата, брат. Ебати го? Е, дега се хвати. Ти е бабо, кука да те е във мръсен долен гаден, на мокри ма е хуй. Това як е, не пропуска вода, аз е... Усещам го по-студен се. Еми, това ми звучи като цяло проблем. По принцип, Петко скоро трябва да е на летището, но ние решиме да минем да видим Кирков. Не знам за колко време, надяваме се на Петко Поледа малко за закъснение, нещо се забави там. Ако нещо той ще не изчака просто. Да, ако нещо той ще не изчака, да го духа Петко. Курза Петко. Бахте, бога брат! Така има лампа ли, бе? Оле, се нека да дойде, ти стои другите, бачи ги разсипа. Ще ги разсипа. Аз си стоя тук на задъч. Не смея, е лак. А така, подготви си малко с наражение. Чай, сега ще снимай, бе. POV. Дай видим къде са. Ти стия, бе, ай тук. Аз не обичам много сняг. Мраза сняг. Не мраза, но му се кефтва. Аре, хуйовци! Тука. Ай, лак. Студентски живот. Ах, сладък живот. Айде, айде. Ай, би си майката, бе. Дей цели, бе, или дей цели, ще ма намокри, ще е бъвга за после. Почнаха се. Това Марио ме вкара с... Чакай, виж къде ми е колата, брат. Е, там. Точно... А, цървето. Да. Аз спрях брат, надолу. Мраза това време. Аз съм създаден за слънцето, е майна. Не е за това. Курсата. Ей, ти контакти, чисти го. Чисти го, мамичката ти, чисти го. Опа. Потаки са! О, шит! А, гняз! Толко ни завали през нощта пак сняка. Ми е пак по-добре, защото мое да се такова. Да засъсни, брат. Ще ж да, в лекто трябва ходим заедно на кур. Ще ме спим по земята. Ми, горе, би трябвало. Е, ми пак ще търкувам. Пак ще търкаш. Аз му обясних на мите, що го праса. О, как мраза снега, бай хуи. Аз много. Не, брат, аз съм зададен за топлото, слънце да пече. Да ми е густо, какво направя, брат. Пунто, ама с чисто нови зимни гуми. Какво да кажа? Погаждам се. Да. Ай нагоре.
втори жилище ли? Добре. И от този канал, брат, излезе един с файтон, Volkswagen. А беше от толкова са каца? Ние два наврахме хуй да... Хуй да е, бе. Миналия път. Ти беше страшно тогава. Това е с мое сторила ли си го или пак и с... Намери се. Трябваше да си стане с клечка да е хубава. Може и аз да дойда по същото клетка. Какво да? Кой да му върне късне? Е, това вече е под въпрос. Защо? Защото няма място. Реално ние сме две коли. Чакай, вие колко човек сте? Тези четири и ние сме четири на връщане, защото пет ключ чума. И калеко му. Реално може, мама. Що не? Него е това късна през 10 минути. Между другото, точно над нашия блок минават самолетите. За младост. Ако искаш да се гъчкаш назад с брат, с колко... Интересно ми е спалнята, брат. Искам рум тур. Не, ти те видиш. О, чак искам я да само ще кажа, че скрина, толкова пак не иска да го измести, да обърне на спалнята. Вика, какво ти прави? Шностя и ляко е. Е, бас, як... Брат, виж колко място имат. Това що няк... Още чикмиджето от долу, бе. Брат, Кирки най-големия, как се къде лига, брат. Тук е удобно и да са, е, бе. Бати екрана, бе. Шкво правиш, бе? Брат, аз му обия целия път на екрана. 32 инча. Ти от ли... Ама това колко херц е? Брат, това е телевизор, бе, брат. Сигурно е 59. Ми толкова, колко да е. Ми бипа. Аз съм свикнал. Брат, но това е FPS шутер и малко сложно се играе. Да, ама брат. За лига е флекс, брат, за лига е... Или за шах, брат. Ти си видиш целия лейм, брат. Абе, дърпка е. Бас, яката спалня. Много ефтина между другото. Колко? За 360 лева. Какво? Бас, един мечка. Матрака колко беше? Матрака и той беше към... Абе, 750 лева зле всичко. Еле. Брат, беше много добре, бе. Тук сте го напълнили с дрейки. Този скрин беше три пъти по-труден да се сгуби, отколкото спалня. От Икея ли ги взимахте? Не, от някакви шанове. Брат, от Икея ми се случва. Ето, и това, тук вече късмо на... Я. Оле, свети лампата. Йоу! В Икея, брат, поръчваме за това. Скъпо дали нас подрежда. Така, Кирков има да прави протокол за утре. За утре. Два са даже. А в колко часа трябва да дадеш? Ама припиши някой. В три, бе. Е, има някой утре, бе. От кой ще припиши, бе? Те са на наш писа, бе. Те са по-бавни от него, брат. Не знам, аз не са. Не, те ги имат, ама са правят. Те скъп нашия клас. Днеска отивам в университета, част по физическо, брат, всички се скатахме на пинг-понг масти и са почна на раздаване на протоколи. Първи протокол, втори, трети, десети, дай това, приписват там и ни писания работи. Ама и ще ти кажа кое е най-готиното. Ние ги правим тия опити, правим ги опитите и след две седмици та шматка по упражненията, тогава ни праща протоколите и си ги спринтираме. А не ги правим в часа. Значи ние трябва да се правим в часа. При нас е правим упражнението, а ние нямаме така готова банка за протоколите. Ние изправим протокола, взимаш теоретичната част, пишеш си всичко. Няма такова нещо готови банки. Курс за висшето образование. Аз не знам това по-добре ли е по-зле. По-добре е, брат. По-добре е, защото пишеш по-малко. И така един път, като го прочетеш, като го напишеш, ще влиза в главата какво си направил. Брат, курс за висшето образование. А, вие знаете ли Петко на кой терминал е? Не, на терминал... По-хубаво да го питаме. На терминал... Той не аз знаех, като го знам. Ако терминал едно за излитащи, терминал едно е за пристигащи. Или обратно. Не, пак поне не плати. Брат, това мириш много яко. Да, душам. Няма да го усети. Леко се усеща. Да. Джинджифил. Друса е, брат. Не, канела е. Оле. А, къде усети джинджифил, е? Някой ден ще дойм на екзе. Брат, разочаровал се, исках да ми решиш протокол. Виж сега, прати ми темите, ще видя в нас дали го има в ръководство. Къд се прибереш? Къд се прибереш ми пиши. Ако се приберем. Да. Оле, да, сряда. Аз между другото. Кво? Днес какво сме? Сряда. А, добре, еляк. Чай, аз викам, че утре е сряда. Еми, имаш ли обувалка? Да, ето там. Yes. Топа е обувалка. Да. Али, бе, Тенчев, бе. Искам да първи работен ден, къде до Коледа? На кой, бе? На мене.
Посири до ти, бе. Брат, дядо Коледа по детски градини заболявам децата. Верно ли? Да, да, брат, това е... Това е практиката, брат. Да, брат, практиката? Да. А знаеш, че си днес късър е дядо Коледа, брат. И какво як бе? Брат, бяхме як дядо Коледа, като цяло мое се напрягаш, як сбия с фотограф, често си кам. Що? Брат, чето е някакъв... Тони Круга му виси от задния джоб, брат. Пича, аз 40 години занимавам с това, ще тема путката майчина. Брат, тебе? Не, аз така ще го признавам, ама... Пича, брат, 4 групи с 18 деца на групи. Снимах Кенефа. И снимаш 2 Кенефа е много от брат. А вчера 8 групи с 18 деца, всяка група си ги снимали за час. Много от Кенефа. Даме... Няма. Аз още не мога му свикна габаритите на това церве. Хучи ми... Такова, че ми бипна. Отиваме към летището, не знам колко ме виждате. Така ще му изпраскаш, викам тоя му изпраскаш. Баш фара ще ми чупиш, това ме е най-скъп. Ковци. Къде си е? На терминал 2, ма отпред ли си, къде си е? Добре. Преготви се, сега ще дойдем с цервето направо, да качим и да ходим. Хубо. Добре, айде. Къде да вижда това? Не знам, също. Джендармерията вика. Оста, как е? Чакай. Били сме минали покрай него. Така съм забрал. Дамол ли кво? Кво? На дамол ли бе? Ало! Чукучи, брат, по някаква причина, но е много приятно. Често и моя беше, т.е. Дивите. Значи, тук сме до Макдоналдса, те дивчука, защото ни отверят пиче вътре. Диво човек. Заключили са го вътре. Двама пича, мен. Не мога. Не мога. Брат, те са двама, бе. Сега ще гледаме реакцията на Петко на... Вижте какво ми става с фара майна. Чакай. Ето къде се е злумкало, брат, ход. Я. Май това е много, бе. Чакай, виж първо гледай това. Видя, ма, брат. После, ако някой хочете, що ми бачка телебеците, точно заради това е. Да не трябва да се на цялото табло. Да, виж. Не, не го натискай. Ява, това е. Оле. Мале, на клипчето обаче изобщо не изглежда скандално блъсната. Ява, виж. Брат, той не се не изглежда. Не бе, брат. А това между смет се направи. Брат, ти гледай тук какъв. Знаеш колко тъпо ми стана, брат, само Петко такъв седи и това го праща на Етрайдър се. Просто Петко праща някакъв гиф, брат, на Макуин, как прави качао. Известно да си блъснал, човек. Опа. Не, това става, като се върнеш от Холандия. Това е прясно, дай да ме. Оближи гумата. Знаеш, ако има такъв гап, трябва да я снижите малко. Защото ще изглежда по-агресивно. Да. Добре, момчета. Абе, брат. Добре, дейки по-повече. Сега е чудес. Тъпи бушия, брат. Ще ги рога чупен. Не, той просто е паднал. Спри се, ще го правим. Не, спри се, ще го правим. Това е изненадата! Петко се върна! Титул с ден. Мари! Мари! Сиди ми да! Какво? Това е изненадата! Аз викам, това е Марио! Викам, пъта по! Това е Марио! София, го вземи! Аз я го представя! Ой, трябва да се постриш! Аз си мислих, че... От Холандия до Стамбула! Аз си мислих, че това е Марио! Защото Марио има такова жълто яки и викам... Каква е това изненада, Марио? Викам, аз го виждам всеки ден почти! Слушай, сега калеко му какво стана? Калеко му влиза в колата ми, отваря си раницата.